95% от месото в магазини Булмак е българско. Най-често работим с болни оборот, които имат няколко свинеферми в България. Те ни дават прясно месо, но разковничето е в нашата специализирана транжорна, която зарежда магазини Булмак 5 дни в седмицата и между другото днес празнува 10 години. Там избираме най-прясното и най-качественото месо и го обработваме на котлети, ребра, кайма, наденици, суджуци, луканки, бонфиле, карначета, кебабчета, кюфтета, шницели, бургери, бекон и много други. Гордеем се с качеството и богатия вкус, който идва единствено от прясното месо и минималното количество подправки. Давам ви пример с каймата. В магазините предлагаме алтернатива на нашата кайма. На същата цена, също българска, просто на друга марка. Клиентите ни купуват нашата кайма двойно, че и тройно повече. Около тон и половина всяка седмица, което показва истинското качество и вкус. Иначе пилета вземаме най-често от Лудогорско пиле, за свинско работим и с Алфа Фарм, които наскоро посетихме в Сливен и предстои да споделим видео, за да ви запознаем и с тях. Ако имате допълнителни въпроси, може да ги оставите в коментар, ще се постарая да отговоря на всички. А при следващото ви посещение на български супермаркети Булмак, търсете местни продукти с етикет нашата транжорна. Сигурна съм, че ще ви харесат.